стана ми хор Свобода. Неговото поредно участие, за голяма наша радост и вълнение. Да. Добър вечер, здравейте. Ние сме младежки хор Свобода. И много се радваме, че сме част от Джобния фест вече може би за трети пореден път. За нас е голямо удоволствие да сме тук. И сме ви подготвили програма по-различна от другите пъти. До сега сме изпълнявали пред вас църковна музика, фолклорни обработки. Сега ще чуете няколко по-разнообразни неща. Българска авторска музика от края на миналия век, също някои по-съвременни английски обработки. Ще започнем с един канон, който се приписва на Моцарт и той се казва Дома Обиспаца. Едно по едно ще ви разкажа за произведенията, които ще изпълним в тяхната поредност. Но сега първо представям ви нашите млади певци, с които работим. Също така, Велислава Скрилева, Витлен Господинов, те са нашите хормайстори, с които работим с певците. И Кристиян Сивинов, който е нашия пианист. Аз съм Михайла Котева и още веднъж благодарим за поканата и възможността да участваме. Първото нещо, което ви изпълним е канона Дома Обиспаца. Дай ни мир! Dona nobis pacem, pacem, Dona nobis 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 pacem. Вече 70-те години и композиционните техники, използвани в двете, са крайно различни. Първото се казва Раждаме на зората, а второто Зимен сън. Сердце радость, страшно все забрато.
светло ширні бедрі небеса, і далі вогня припоцвітят, місір і золоту і роса. То оригиналът се казва Щедрик и е на украински език.
Ние ще ви изпълним, тъй като той се състои от две повторения. Ще ви изпълним първо първата половина на оригиналния украински език, а втората на английски. Шедрик или Carol of the Bells. Шедрик, шедрик, шедривочка, прилетіла ластівочка, стала собі жінка, ти господаря, викликати, шедрик, господаря, дав мені святла кошару. Там овечки покотились, заяжнички народились, тебе товар без хороші, будеш маті, мир хороші, тебе товар без хороші, будеш маті, мир хороші. One seems to hear words and to cheer from everywhere, feeling the air. Oh, how they proud, raising the song, ability, ability. Hearing the rainbow, people sing songs of the cheer, Christmas is here. Ding dong, ding dong, that is your song, ring, jangling, ring, bell, your song. Ding dong, ding dong, dong, ding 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 dong, thank you.
благодарим ви много. И ние благодарим. Това беше от нас. На пианището много добре се справя. Браво, Кристи. Това беше от нас. Благодаря ви много. Ами, винаги сте добре дошли. Радвам се всеки път да се чувам как се развива вашия репертуар. Благодаря вам те веднъж. Младежки хора, свобода.